И здравейте хора, аз съм Скалата Pro Games. Аз снимам клипа, но ще качим в тяхната страница. На Killerman TNT. Аз съм Sonic X. Аз съм И Killerman. продължаваме поредицата от... Продължаваме нашата нова поредица и сега почваме да си правим къщи. Той спещави не къщи. Не, аз ще живея под земята. Аре, в една обща. Да си направим на много етажи. Не, една обща и едни разделни. А къде е крафтинга? Аз съм направил... Ето го, в мене беше. Аз под земята съм направил крафтинг. Ама го Ако сложи. между другото това е... Ако сме направили, да ви кажем това е втората част на видеоклипа. Чакай да... Казахме го. Май. И ние снимаме на телефони, да. Аре, къде е крафтинга? Аз го щупих. То се вижда, че сме на телефона. А то е сам... Бе, кой е Бицо? Мисля, е един от социалистите. Да. Гей. Да. Койт. Вижте, тук има лияни. Добре. Брази ме. Ама те трябва да се вземат само с резачка. Какви разачка? Ами, много. Абе, Нали колъкъв, сафона има? чакай. Вижте, ма аз съм Тарзан. Гей. Добре, стига убили. Тарзана падна. Дайте да се нахвърлям. Бой по овцата. Фак, няма. Алфакла, дай тук къде е? Андрю, аз пък Андрю. Кой е Андрю? Един училище. Ние се бъркаме с едни наши приятели. Killerman, вземи малко камън там. Хубаво, ти правиш. Ама, не купа чист това, бе. Махни. С такова дърво. Ами хората се прави колчо. Андрю, аз пък, стига с това, Андрей. С Killerman прави са. Колч, Андрю, аз пък Killerman, от какво го правиш? От дърваната. Слагам две, ето виж как. Падам при тебе, баце. Не, няма място за двама. Не, сега ще направя място за двама. Ама трябва стълбички да направим, как мислите? Бе, аз ще направя стълби, нали? Това ще го разширявам. Айде, падай. Аз ще запечатах. Падам. Айде, падай. Ама можеш да умреш. Айде, идвам с стълбите. Умре ли? Не. Е, така се прави чак. Я как? Ти пък? Опа, извинявай. Тъмно. Опечеш, Абе, тук няма място за трима, бе. Ами, изкопайте малко, аз ви нося стълби. Чакай. Абе, аз ще направя други стълби, това е моята къща отделна. Ето ти... Огаси лампите. Да отсвихне ги веднага. Чакай да взема факия. Аз дъвчеджанки, бебаци. Дай, пройде да бичваме да фака. Да бичваме да фака. Айде бе. Айде, направи ли място вече за мен? Направи ли? Айде бе, просто... Хора, аз къде съм? Направи стълби нагоре само това. Добре. Който, какво удари? Ама и вие стълбите така да не е. Бе, спържи бе. Ама искам да сложа... Ама ние няма да правим такива стълби. Какви? Бицов, я се разкажи с малко. Айде. Ходи нагоре, ама трябва да махнем тор. Закопайте дупката. Да, само скопете торча и закопайте. Аре да се бием на тъмно. Айде, не. Извинявай я. Killerman. Аз пък Killerman. Моля всички да се разкажат. Абе, съм друг да мълчи. Ами разширяваме си дупчицата. Да, на Андро, нали знаеш? Добре, за сега ще е обща. Става ли? Не, на Андро си е. Може ли? Ето. Общо за Добре, малко. явно аз отивам някъде друга да се направя. Ама стига, защо отделно така да се губиме?
тъпо. Отделно. Ами хубаво, айде в една къща трябва да живеем. Може да си направим тази дупка на етажи, става ли? Кой запуши? По-добре ще да пушим. Хубаво, ще запушим. Тук малко да преустроиме. Килърмен, стига. Нали трябва да запушиме? Какво правиш, бе? Стълбата. Андро, само Килърмен. Андро! Да. Значи кочовете от такова. Килърмен. Ама какво бе? И така и приятелите на Шадо го викат Васе, ама какво? Добре. Бе ми трябва камък. Аз имам 10. Аз имам 5-6. Да ми дай, от колко се правеше? Какво? Печката? Да. От 9. Да, от 8, аз пак от 9. Ти си ми давай. Добре, само да изкопам на малко. Да, ти продължиш да направиш. Я ми дай турчове. Боже ли? Ето 10 имам. Чакай. Хвърли. Благодаря. Така. Взимаме до торч. Пробвам се да ти изкупам. О, вече съм на дърт слоя. Хора, купаки. Какво направим? Килчо, виждам те. Елате, приятели. правиш? Тук е изхода. Абе, елате. Ела. Абе, слушай уния. И ми дай коуч. Аз пък коуча. Бицов, ела. Ама дай, остави там да изхода. Остави такава. Добре. Елата. Да, ако. Имаме 20 хода, не запушва и никой един. Айде бе хора, елате. А ти ми дай камъни. Добре де, ела следвай никнеймовете. Ние правим стълба, откопаваме се. А може ли първо да... Аз помисля, че е... Абе, вие сте влезнали в къщата на Бицо, бе. Това е нашата къща. На Бицов, тази тук горе. Аз чакай. Бицов. Ето го, Андрю. Копали към тебе. Аз намерих Андрю, за тебе не знам. Ето намерих свободата. Свободата е тук. Да си направим... Армено ни малко, може ли? Така. Thank you. Опа. Бицов, моля те, нищо не виждам, стана тук тъмно. Добре, престани да слизаш. Добре, ама чакай. Ега ти си нетърпеливи. Да, смешно. Аз се скупа И ти мен. Не съм ти искал от него. Ама, Андрей, що ни запуши изхода? Натам горе е планина, нали знаеш? Ето. Как? Ти се... Та-тан! Така? Да, голям се идиотски на... Сега дай камък. Добре. Направи си каквото искаш ли, после ми дай, защото и аз нямам никакви каменни неща. Аз ще ги върна камъните. Ето, направих 2 печки. Ще направи камена кирка и каменен меч. И готово. Вижте, тук има кул. Добре, съберете. Вие добива ли сте естествен кол? Да, това е... Не, сега в този сървър. Да, един.
Аз 3 вече. Мицов е тук ти метам една печка, не ми пука кой ще я вземе. Не метам ти 2. Добре, thank you. Точно до крафтинга. Чакай, че нещо... Спирам за малко, защото нещо ми бъгва. XP-то. Соник? Бъгва ли ви XP-то? Виж как ще върти около за да иска да влезне в костата. Не, сега че тук че купава. Добре. Ама виж как се върти това чудо. Виж. Това да първи път ли го виждаш? Да, бе, то ви е дълго бъгало. Левела. Спокойно и на мен. Да. Какво аз не виждам какъв ти проблем с левела? Ето е Torch. Torch и Coach. Вие горе ли сте? Да, повърхността. Издълбаваме някакви дупки. Добре, аз се правя. Имаме ли вълна? О, Бицо, Ники, т.е. Да. Кала, Какво? ти си ми обрал очки факли. Добре, ела горе на повърхността. Добре. Ама чакай ти. Тя стои за малко. Стой. Ето качих се. Айде, идваш ли към мене? Аз си разширя покрива с едно купче нагоре. Сега излизам. И се развод. Тук ще ти помогна малко. Искаш ли? Не искам, не купай повече, бе. Аби даде. Къде? То би се беше бъгдало, извинявай. Просто се разкара и не изкупува. Ето. Какъв бъг? Ето имам. А ти почна ли клипа? Да. Вау. Какво да си чуде? Ако клипа е провал, не ме познавате. Вие берете слава. Ако клипа е успешен, аз с вас бера слава. Какво? Що ви спомня кой ми е сложил с врата? Аз? Вау. Мерси. Вау, какви бъгове имах до тук що. Ами да, това е силно. Ще дадеш ли топчевата? Ама аз ти ги дадох. То се телепортнаха някакво. Ето имам лоха. Не, това е какво е. Ама аз ти ги дадох. Нямам, виж. Да не ги взел. Телепортнаха се във времето. Ще видиш после Аз в клипа имам за само кой. един торч, друго нямам. Битов, я ми дай една печка. Хубаво. За жалост ние след малко ще трябва да свършваме тази част. Що? Защото... Айде бе, давай. Ето. Да, тъй като има една причина. Можеш ли да метнеш? И затова следващото видеоклип не го търсете на моята страница, а на страницата на... Sonic X TV. Да. Чухте се. Екс. Sonic Hex TV. Бицов, Ники. казах Ники. печка. Ами ето ти оттам. Няма ли виждаш? Аз не искам да е тука, бе. Аз ти казах, просто искам да ми метнеш печката. Чакай, нямаше. Ето тия. Това дето аз съм направил, Взели си. не е къща, това е, как се казваше, бункер. Не, ти ми я взе. Това е бункер. Защото аз нямам, имам само една. Чули? Що за работа? Къде искаш да е? Ето тук до честа. Това дето Е, ние тука. направихме е бункер. Да, бе, до честа. Е така? Там тук чест. Ами добре, елате да се събереме да... Обърнахте ми внимание. Да, бе, няма да имам. Айде! Трябва да свършваме клипа, идвайте. Бързо, много бързо. Всъщност, И това е клипа до нас. това ще бъде Ще се този видиме. клип. Ще се видим следващия път и чао! Чао, Sonic X.